Навлизаме в една по-лежерна част на спектакъла. Пийнете си водичка, вижте си телефоните, нещо да не е станало. Следващото стихотворение е от Петко Славейков. Мой набор. Писано сигурно някъде края на 19 век. Той е роден може би 70, 1800, нещо. Поне на 120-30 кусор години е това стихотворение. Човека го е писал отдавна, въобще не си е давал сметка кога ще му се изпълняват стиховете, не е внимавал. И мене малко ме е страх за него да не вземат да го кенсълнат. Да кенсълнат Петко и после и Пенчо. Защото стихотворението е, меко казано, така, скандално. То почва така. И това е само началото, нататък е вече... Значи почва: мене ма Господ такъв създади, да ва обичам вси женски млади. Тук е... Това е сеч. Първо ги нарича женски. Женски. Женски какво? Женски... Корморан. Женски, нали? Не може женски да им кажеш. Вси женски. Тоест, поголовно. Без никакво подбиране, без никаква... Вси женски. И накрая, безобразното млади. Тоест, ейджизъм. Това се нарича ейджизъм. Значи само младите. По-старите не. ЛГБТ. Къде останаха тия хора? И затова аз, за да не го кенсълнат, смених цялото стихотворение. И да, променя се целият смисъл, всичко се обръща с хастара нагоре, навънка, с хастара се навънка. Хастара не ходи горе, хастара ходи вънка. Всичко се обръща, стихотворението става съвсем друго, обаче поне не сме кенсълнати. Нито Петко, нито аз. И съм го сменил, ще ме прощавате, и е станало така. Мене ма Господ такъв създади, значи беше, мене ма Господ такъв създади, да ва обичам вси женски млади, и го направих, с ваше позволение, мене ма Господ такъв създади, да ва обичам женски млади. И аз мисля, че се решава проблема по този начин. Маестро, музика. Мене ма Господ такъв създади, да ва обичам вси женски млади. Тъй си аз мисля, тъй се надявам, че като валибя не согрешавам. Сладост в живота, това аз зная. Вас да обичам, с вас да играя, да ви хортувам, да се шегувам и навремене да ви целувам. Като ми прилегни, да се примъкна, в росливи пазви да си побръкна. От той да знаете, ни се отказвам. За по-нататък аз се припазвам. Това сал може, ако ми допуснат, и сладки устни да ги покусна. Но пак да знаете, право ви казвам, за по-нататък аз се припазвам. Дипкът се случи, ни се придръпвам. Както вече всички и аз криво стъпвам. Казват, че и грешно, и още и смешно. Що съм крив ази? Ни ми са мрази. Женско кът бъди и да ма бъди, аз го обичам, към него тичам.